Той искаше да отвлече нашия ли? Или това си беше тяхен? Маре, ама. Бил и ти да гръмнеш. Ето тук в кабинката. Дай, стрелни един два пъти. Вижте ли гръмна, бе? Дай гръмна, бе, ти се. Вижте ли гръмна, бе? А ти се беше показал, бе. Лут ли си, бе? Зад ъгъла съм гръмна тук, бе. Вижте ли гръмна? Ето да ти кажа, его. Его за удар. Братле, не видях, ама го имам на камера, после ще ви кажа. Не видях, не мога да споря. Главата ти беше навънка. Да, ако главата ти е вънка, наистина. Добре, ай там среща. На колата има един кукнала. Някой няма ли да го сваля, Антоне? На бялата кола на капака има един, гледа мене. Дебни мене. Седи има, гледа. На колата на бялата на предния капак. Седи и само гледа мене. Чакама. Иска някакъв хедшот да ми изтряска, май. До колата двама станаха. На колата са двама. Да. Скрит е в момента. В момента е скрит. Още един отиде. Медик. Лекуват са, трима са, четирима. Четирима са. Там са, бая.